Затворете очи и се върнете в детството си. Там, където тъмнината все още криеше известна мистика. Страхът ни обземаше тогава, но с порастването ни нарастваше и смелостта. А сега си представете, че се спускате към дълбините на океана. Притиснати сте от тежък воден похлупак. Звучи ужасяващо за някой от вас, сигурна съм. Но именно в този ужасяващ мрак започна да се разгръща моята лична история. Ето така изглеждаше години наред един мой обикновен ден. На тази снимка може да видите как приготвям екипировката си, анализирам газовете, с които се спускаме на тези дълбочини. Това е може би един от най-важните ми тренировъчни дни в Червено море. Това съм аз под водата. Може би не си личи, но съм аз. Това е един тренировъчен курс за инструктор по техническо гмуркане. За тези, които не знаят, техническото гмуркане е онова гмуркане, което минава пределите на 40 метра дълбочина. И така на 14 юли 2015 година се гмурнах на дълбочина от 201 метра във водите на Червено море, край бреговете на Египет. Това постижение не само ме направи втората жена, преминала границата от 200 метра в света, но и първата достигнала такава дълбочина в открити води. Това на пръв поглед постижение не беше достатъчно зрелищно за очите на широката публика. Разбирам, че заради недостъпността на мястото и ясните познания в областта, много хора не могат да си представят какво всъщност значи да бъдеш притиснат от стотици хиляди тонове вода на дъното на океана. За това просто обстоятелство обаче се крие едно изключително пътуване, изпълнено с много предизвикателства, съмнения и най-вече безмилостен стремеж към преодоляване на човешките ограничения. А сега отново ви приканвам да се гмурнете с мен, да се спуснете към дълбините на океана, да си представите, че сте далеч от брега, с закачени върху вас 5 водолазни бутилки, като тези тук. Да, всичките бяха върху мен. Екипировка тежаща почти колкото вашето лично тегло. Спускайки се надолу, налягането притиска всичките ви кухини. Скоростта на потапяне достига 50 метра. И само ако протегнете неправилно ръката си, това може да ви преобърне като неопитен парашутист. Всяко следващо вдишване се случва с все по-огромно усилие от апарата. И ето достигате едно място, в което мракът ви обгръща. Тежестта на водата притиска цялото ви същество. И само за да протегнете ръката си настрани, са необходими неимоверно много сили и енергия. И точно за 4 минути вие достигате до най-тихата и самотна сцена на света. Единствената светлина мъждука от водолазната ви лампа. А единственият зрител на представлението сте вие самите. От тук нататък всяко грешно действие ще коства живота ви. На секунди от смъртта. А пътят ви нагоре към повърхността поне 4 часа и 40 минути. Без по-пряк и лесен начин за излизане. Всяко грешно действие от типа на да взема погрешната бутилка с неправилната дихателна смес е мой потенциален убиец. Всяка паника може да преобърне сценария на представлението на 180 градуса. Всяка малка грешка с екипировката предизвиква усещане, че искаш да се събудиш от този кошмар, но всъщност не можеш. Е, това бе моята реалност, когато реших да се отдам на мисията си да покорявам морските дълбини. Сега вече съм сигурна, че искате да ме попитате защо изобщо си го причиняваш.
или поне какво интересно видя там долу на дъното. Но ще трябва да ви разочаровам. Не срещнах Леонардо Ди Каприо на Титаник. Нито видях живото застрашаващи акули, но имах една много, много важна среща. И това беше срещата с мен самата. Това нещо промени живота ми. Даде ми една смелост, която всъщност преобърна всичко и аз повярвах най-после в себе си. Това пътуване до света на мълчанието бе изпълнено с много предизвикателства, както физически, така и психически. Изискваше години наред много стриктно обучение, натрупване на специални знания, умения, инвестиране в скъпи тренировъчни лагери и много тежки пътувания. Трябваше да съберем екип от изключителни професионалисти от цял свят, без които това гмуркане със сигурност нямаше да може да се случи. Беше необходима специализирана екипировка за техническо гмуркане и да изготвим план с много прецизни дихателни смеси, които съдържат азот, хелий, кислород. Една неправилна дихателна смес на тази дълбочина може да убие човек. Костваше ни много средства, много невярващи в нас спонсори, скептични наблюдатели, тежки пътувания и известни вътрешни битки. И все пак, чрез непоколебимо постоянство, вяра и подкрепа от моят ментор Росен, както и лична самодисциплина, лишения, аз реших да се изправя пред страховете на всички. И преодолях онова, което мнозина вярваха за невъзможно. И така, моето пътуване до дълбините на океана ме научи, че страхът не е бариера. Това е просто една врата към велика трансформация. И е напълно в нашите възможности да променим връзката си с него и да впрегнем енергията му, за да ни тласне напред. И ето, аз съм застанала днес тук пред вас, не само като технически водолаз, разбира се, и като инструктор, но и като обикновен човек. С едно много лично признание. Години наред се притеснявах от... Направо се ужасявах, всъщност, от близкото си съприкосновение с бебешките пелени и майки въоръжени до зъби с ревящи бебета. И все пак на прага на деветият си месец бременност аз реших най-после да преборя битката с памперса. Защо ви казвам това? Защото след гмуркането си на 200 метра моето пътуване не приключи с това. Това отвори врата на едно ново начало за мен и постави новата ми мисия да помагам на хората да преодоляват страховете си. Вярвам, че това е много важен акт както за индивида, така и за общността като цяло. Страхът е една универсална емоция, която не познава граници от пол, възраст и социален статус. Ние сме тези, които често проектираме страховете си върху, както аз ги наричам, псевдоврагове, невидими врагове. И най-лесното е да ги материализираме, като им дадем имена, като морето, морските дълбини, акулите и всякакви други неизвестни създания. Тези прости наглед фоби обаче ни пречат да разгърнем потенциала си и да живеем един живот пълноценен и автентичен. По тази причина аз отдадох част от живота си на хората да ги съпровождам в процеса към преодоляване на страховете. И днес съм приготвила няколко съвета към вас, с които да ви дам насоки от моя опит. Какво бихте могли да направите, ако изпитвате различни страхове? И така, първото нещо е да срещнете страха. Какво значи да срещнеш страха? Първо, да го признаеш, че го имаш, след това да го приемеш. И сега много бих се радвала, ако всички, които ги е страх от дълбините на океана,
вдигнат ръце. Момента, в който останете без дъно. Надявам се, те сте откровени. И сега само жените да свалят ръцете си. Добре. Виждам няколко безстрашни господа, които са всъщност готови да признаят, че се страхуват. Именно това значи да срещнеш страха и да го признаеш. Защото да го отричаш, значи да го затвърждаваш. След това да опознаете емоциите, които възникват, когато се страхувате. Това е нещо, което отнема част от силата ми. Например, ако дойдете на водолазен курс при мен, първото нещо, което ще ви накараме да скочите в морето, в открито море, където няма дъно. Повечето от вас ще се ужасят от това. На следващия ден ще ви накарам да си махнете маската под водата. Този нов ужас ще ви накара да забравите за предишния. И така ще сте по-спокойни, защото вече знаете какво да очаквате и какви са емоциите вътре във вас. И сега едно клише е да прегърнете неизвестното или по-скоро да излезете от зоната си на комфорт. Какво значи да прегърнеш неизвестното? Е да го направиш известно. Тоест, това, което ни, от това, от което се страхуваме, често е това, което не познаваме. И много често чувам от хората, когато дойдат на водолазен курс, ама то не било всъщност толкова страшно. Да, защото ти просто не си го познавал досега. Следващата стъпка е да си поставяме малки цели по пътя към голямата цел. Сами се досещате, че гмуркането ми до 200 метра не беше единствен акт на смелост. То беше предхождано от много други гмуркания на 50, 100, 150 гмуркания. Това ми даваше увереност, че мога да се справя с основната си цел – 200 метра. Директната експозиция е да се изправите директно лице в лице със страха. Или, ако ви е страх от мечки, да отидете в гората. Ако ви е страх от акули, да се гмурнете в дълбините на морето. Продуктивната обработка е нещо, което е много важно, между другото, защото винаги ме питат, добре, какво правиш 4 часа по пътя нагоре, докато излизаш? Единствено се концентрирам върху грешките, които сме допуснали в процеса на спускане, които са застрашавали живота ми. И няма да се концентрирам върху негативния ефект, който са имали върху мен, а по-скоро какво мога да подобря при гмуркането си следващия път. По този начин имам увереност да продължа напред. И накрая, разбира се, вярвайте в себе си. Ако аз се бях доверила на всичките приказки зад гърба си, никога нямаше да стоя на тази сцена при вас. И така, приканвам ви да прегърнете страховете си, да се гмурнете в дълбините на съзнанието си и да изплувате като едни безстрашни личности, които живеят живота си свободно и щастливо. Благодаря ви за вниманието.